господа, вънка времето е непостоянно, но пък ние тук сме си постоянни. Аз съм Борис Борисов, с мен са заедно Мартин Томанов и Милен Пейчев. Колеги, добре дошли. Прав си, че сме постоянни. Той постоянно губи, аз постоянно печеля. Бива ли такова нещо, защото от самото начало да започнеш толкова остро влизане. Нека да бъдем днес в духа на ферплея. Доволен. Той се забавлява. Сигурно когато... се е наспал. Дали се е наспал? 100%. Сияе. Сияе, да. Докато от другата страна срещу него направо не знам, ще заспа тук на масата. Не си спал. Това, че той е загубил преди да сме започнали. Няколко дни поред, месеци, година. Аз искам да ви призная нещо. Знаеш защо не е спал? Пратих му с нощи и морски шах се упражнява. И седи и той. Това между другото съм убеден, че е нещо подобно така, се е случило. Да. Аз пък доскоро си мислех, че ти праща на теб вариантите, ти ги разиграваш, уж да изглежда, нали, така автентично. Автентично, обаче си му даваш отговорите. Нали? Абе, много, аз съм много подмолен. Това казва колко си заблуден. Зависи кой дава парите. Не съм заблуден, има играчи, които съм изненадан, че знаеш в кои два отбора си играли, ти започваш с пулка, така, така. От началото още. Ти провери ли кой води във всички игри? Проверих кой води в игрите с прогнози. Сега ти водиш. С какво води? С морския шах кой води? Морския шах води, да, бе, обаче с прогнозите сме изравнени. То виж, и с децата сте наравно. Последния път, провери си ги, моля. Последния път имаше и точни резултати, само да кажа. Познати. Добре, като стигнем до там, ще ги нека да стигнем, сега започваме с темите. Днеска има теми, които трябва да обърнем доста сериозно внимание. Първата е естествено от нашето народно, прекрасно българско първенство, където интригата се заплете. Ми, да, държи ниво. Така че интригата се заплете и въпросът е. Да, видяхме, че за купата... има интерес, за това, че за купата нямаше... Купата беше... На определени стадионите спръскат се от пушаловете. Да. Има отбори с невероятна фенска маса, много приятно за гледане. Темата е дали последния матч, който ще си изиграе тук между сини и червени, ще бъде решаващ за титлата. Дали отборът на Топозапов ще спре отборът на Саша Ириш за титлата или пък много преди това вече всичко ще е ясно и този матч няма да има никакво значение. Може да започна значение. Много набързо. Ти ли ще започнеш? Добре, искам да си давам 25 секунди. Минути днеска, съм много варш. Не можеш да си напълниш минут. За... Да, не мога. Не можеш да напълни минут, тезата, и други неща. Тезата е железна и давай. Това каквото и да говори, не знам дали някой ще го слуша. Аз ти ги давам. Ще превъртат неговите включвания, ще се слуша само мен. Към тебе. Заповядай, господин Пейчев. Ще кажа следното. Не, няма да я решаваш, защото двубоя, за който говориш, ти е в последния кръг, а до тогава Лудогорец ще е шампион. Защото победа сега срещу разбития ЦСКА 1948, видяхме какво стана на финала, и след това един успех срещу Левски, от дома при това гарантира титла празненства след триумф срещу Каква е гаранцията, че ще ги вземат тези победи? Или класата на отбора и играта, която практикува Лудогорец. Ето ти гаранция. И така ти стигаш до последния кръг, в който какво ще спират сините и червените, какво ще решават, каква титла? Никаква. Това беше от мен. Искам много, че... Да, имаш още много време, аз ще го запазя за по-натам, да си го имаш. Благодаря. Карам го във фонд време за натам. Господин Томанов, аз много държа да чуя вашата гледна точка. Слушай сега, той такава теза с анализи тежки. Аз си водя записки. Ето, подготвил съм си, така че... Вода си запис. Даваш ли ми думата все пак да кажа? Със студент е бил на Кирил Връщам... Пашков в Харвард, оттам носи очилата. Въобще е страшно. нещо му е станало, но както и да е. Дойде, не се е наспал ли, спавай, къртиве три дни не е станал. Господин Томанов. Сега, преди няколко предавания, спомняте ли си какъв спор водихме? Аз ще се заключа, защото това не дали... се слуша. Дали си спомняте за какво говорихме? Дали мача между... ЦСКА София и Лудогорец Разград на стадион Българска армия ще реши титлата. Точно така. Тогава Милен какво каза? Да, който и да победи в този матч, титлата е, се решава. Лудогорец върни се две минути титлата. Назад към моето изказване само... и ще разбереш, че това е така, защото тази победа е ключова. А ти какво даде като прогноза за този матч? Как ще да завърши? Нека да чуя. Защото аз казах победа за Лудогорец. Не. Ти шикалкавеше нещо. Победа за Лудогорец изпечели. Дали решава титлата. Така ли беше? Така беше. Все още не знам. Той каза, който и да победи. Не решава ли? Титлата решава. С моят сценарий, който ти казах, две поредни победи. Ти няма как да си не е ли решителен този матч? Не е ли решителен? Искам да чуя. Към този момент е решителен за водачеството, за титлата. Все още не знаем. Предстоят три мача. Аз чакам. Така, продължавам си, тъй като той ми влезе. И ако Лудогорец стане шампион, няма ли да е решителен този матч? Ще е, но господин Бодеш. Да стане, нека да стане. Много бързаш. Ти си начерта сценария, но нека да дадем думата на... Ма направо го режи през не мога да го наря как ще режа. Аз да не съм Кабаков да режа остро. Леко, полека, от така тъничко. От си имам време, той ми каза, че ми го пази. Да. Неговото време го умешахме, но давайте, господин Томанов. Да. Той тогава каза, матча, който бъде... който спечели този матч, титлата се решава. Независимо дали са червените или зелените. Да. Лудогорец спечелиха. Какво се случи обаче? Това не реши нищо.
ЦСКА, как да не, първи са класирани. ЦСКА бяха на секунди от това да ги победят и да обърнат всичко. Разликата колко е в момента, след като реши всичко? Къде са били на секунди от победа? В Разград. Ами, чакай сега, малко се обърках. Ние за какво мача говорим? Мисълта ми е следната. Това, този матч там не реши нищо. В момента разликата е изключително малка при два мача, в които ти казваш сигурни победи. На базата на какво са сигурни победите срещу ЦСКА на базата, 1948 и Левски, да те попитам аз. На класа, на форма, ротации в тима, нещо, което другите не могат да си позволят, най-вече сините. В мача в Разград от ЦСКА София. Това не го забрави. И може би не си повярваха в началото на второто по време, в трети гол решаваше всичко. Както и да е. В момента предината е много малка. Червените едва ли ще имат проблем срещу Локомотив Пловдив у дома, въпреки че това е неудобен съперник, особено на армията за ЦСКА София. Но много пъти ви повтарям аз тук в това студио, в това предаване. Гледайте историята, върнете се назад. Времето, нещата моля, винаги се време повтарят. Аз ви връщам 2012-2013, когато в титлата, когато беше титлата втория сезон, когато титлата спореха Лудогорец и Левски. Тогава Левски беше в позицията на ЦСКА София. Так, абсолютно по същия сценарий се развиват нещата. Тогава в последния кръг, знаете, Левски загуби, по-скоро не победи Славия на Гелия. А преди това имаше един гол на Пелето, такъв всичко, победа всичко срещу Лудогорец. Беше кръг за кръг. Това не ги помня тия неща. Движиха. Сега е абсолютно същото. В последния матч Левски много ще играе за битка за класиране в Европа. ЦСКА ще играе за титлата. Лудогорец има тежко гостуване на тича срещу Черно. Аз мисля, че не изключвам възможността двата отбора до последния кръг да загубят точки. И Лудогорец и ЦСКА. Не, я изключваш не, като възможност, но това, което аз казах, не го ли изключваш и него като възможност? Изключвам, две като поредни казвам, победи, че в последния кръг. Това... И ти си прав. Две поредни победи ще решат ли титлата? Или пак ще се... Две поредни победи Лудогорец решават титлата. Да. Тук ще има... Колко е разликата в момента? Една точка. Ако и ЦСКА София спечели две поредни победи, какво се случва? Ти смяташ, че ЦСКА София ще спечели срещу... А защо да не спечели? Ами защото смятам, че... Мислиш, че е срещу Локомотив Пловдив? Не, срещу Локомотив Пловдив не. Срещу Локомотив Пловдив не, но срещу съименника си. А да, до преди малко казваш как те в момента са разбити отбори, няма треньори. Там знаеш какво противопоставяне има между тези два отбора и какви нападки обърка, има. Не. И какви нападки има между тези. Аз следя, и какви нападки има между тези тимове, така че повярвай ми, няма да е толкова лесно на. И нападки имаше и нападки имаше. На твоя любим отбор няма да е толкова лесно. Аз това ви казвам, че имате първа. Кой ми е любим отбор? Кой ми е предавания след предавания? Кой ти е любим? Кой ти е любим отбор? Не, той явно той зна. Кои предавания под... Чакай. Виждал съм и в социалните мрежи. От него ми изказвания чорбар. Това случайно ли е? Чорбар. Случайно ли е към Мартин Томанов? Ми не е случайно. Така, има някакви неща. В интернет всеки си пише какво си иска. Аз един път съм влязал и... И ти ли пишеш? Влязал, търсих. просто търсих вила. Гледах да си купа вила в под Гомер. Много са големи цените, там са много скъпи. Това отказах се. Минаваме към втората тема, защото тук много се разпростряхме. Титлата е отворена, но какво се случва с нашата баскетболна гордост в момента? Везенков, който направи наистина феноменален сезон. Тук няма две мнения, както обичат да казват колегите. Въпросът е дали ще отиде в NBA, защото може би това е следваща логична крачка, или пък ще остане поне още един сезон в своя настоящ отбор. Кой ще започне, като той нищо той не разбира от баскетбол? Ами той започна първо. Ще разбира, хубава работа, аз го поканя, защото е само много компетентен, държа да кажа. Наблизо до нашия офис има едно училище с няколко баскетболни коши. Преди пускай време, му... запиши си го. Не, времето не го пускам, и защото... Той някъде да потвърди. Но това е бонус. Преди време ходихме да играем на прословутата игра 21. Да. Нека той да каже кой спечели. Опа. Тук говорим за... Не, кой... На късмет ли беше? Тук не говорим за качество, беше. За анализ и за разбиране, гледане. Нека да започнем с анализа. Ще започнем с тебе. Чисте това се порових много дълбоко в аналите на спортната наука, нещо, което ти никога не си правил. Не съм. И да ти кажа, да, изследванията показват, че един спортист между 27 и 30 години е в пика. Тогава само, е най-силният момент. Нали знаеш, че това има значение от спорта? И... Чакай, че му уволни. Нали знаеш, че има значение от спорта? За кой спорт говориш? Конкретно баскетбол. И при шахматистите ли важи? Ето... Шахмат в спорт ли е, Мартин? Важи ли при шахматистите, искам да чу? Пейчев. Той говори за пик на спортната жълт форма. Жълт картон трябва да ви покажа. Моля ви, въздържайте се. Нека да чуем. Сега ще мине тук. Колегите ще го сложат. Моля ви, въздържайте се, защото 60 секунди. Везенков, в момента следиш ли ми мисълта? Само да кажа нещо. Или при голфарите. 27 годишен голфър, по-добър ли от един 45 годишен, да речем? Не според знам, но със сигурност не е по-богат. Според тези дълбоки анализи на колегата. Не, в случай говорим за баскетбол. Добре. Хубаво уточнение.
този тип спортове, които да, между 27 и 30 години, статистически погледнато, от всякаква гледна точка. Кажи възрастта на Везенков. Какво? Везенков е на 27. Скоро става Пазаров на 28. Връща малко по-назад в годините, за да подкрепя тезата си. Майкъл Джордан, най-големите успехи с Чикаго Булс ги постига 91, 92, 93, когато три пъти поред Чикаго стават шампион. Преди това губят от Детройт, с които се мразят, но дълга история, да не влизам в подробности. Но преди това той набира скоро, за да стигне пика си и да получи летящия, това призвание, този пряко, или както искаш да го наричи, точно в този момент, когато е между 28, 9, 30 години. Леброн Джеймс става шампион с Майами, преди да е станал шампион 2012 и 2013. Четири поредни години играе на финал, два пъти печели. Между 28, 29 и 30 години. Сега е момента на Везенков. Той да отиде в NBA, но в тази възраст, в която няма нужда от аклиматизация, като да кажем Дончич, Новицки, Йокич, той направо ще влезе и според мен ще е много успешен. Значи трябва да отиде. Господин Пейчев, вие заспахте, боже, какво се случва? Аз трябва да бия камбаната. 60 секунди каза за вас. Каза ли нещо смислено? Каза доста смислени неща. Сериозно? Аз лично да, записах си две от тях. Слушам ви вас 60 малко секунди. Да се разсъня, трябва да отиде или пък да остане в Олимпиакос, където сега е благотворен наистина. Според мен, лично за него е по-добре да остане. Има недовършена работа, защото този загубен финал само с една точка. Ние между другото с Мартин бяхме тук с баскетболни селекционери, национални, два дни поред, доста сериозни анализи направиха и те, защото го познават много добре. Ясно е, че при така предварителни очаквания над 90%, че той ще премине в Сакраменто, това по-скоро да се случи. Въпросът е следния и той е чисто, как да кажа, емоционален. Лично за него няма да е приятно да се тръгне по този начин от Олимпиакос, защото през целия сезон беше най-добрият баскетболист в Европа, на финала беше най-добрият състезател, изравни рекорда по най-много точки в финала. Една не му стигна, за да е абсолютен рекордьор, с Шейн Ларкин вече имат по 29. И си мисля, че ако остане още един сезон в Олимпиакос, с неговите съотборници, с това, което той се превръща, защото Мартин може би е прав за това, следващия сезон може и да му е още по-силен, има много голяма вероятност вече да триумфира и да спечели Евролигата. За това, по всяка вероятност, тъй като се спекулира от години, той ще отиде в NBA. Но лично за мен е по-добре да остане още една година в Олимпиакос. Не кой знае какво. Една година. Времето лети. Точно това е, че времето лети и той сега просто трябва да използва момента, в който предишният път, в който Бруклин Нетс взе правата му, той не беше, мисля, че не беше момента, не беше готов тогава. Сега обаче идва като топ баскетболиста на Евролигата, като най-силния европеец. Преди него вече проправиха път няколко и Дончич, каза ги Йокич, тези, които показаха Новицки, че може да дойде добър баскетболист, а в случай най-добри от Евролигата и да бъде на топ ниво NBA. Добре, така. Значи, тук не мога да кажа на черното бяло, това е така. Въпросът е, че казвам, че емоционално и заради феновете на отбора, които го обожават, е по-добре да пробва още веднъж. За последно. Да опита и може да се получи. И да няма повече шансове. Да, бе, ще има шансове. Нали пак ще е в тази възраст, за която говориш. Между 27 и 30 все още ще е на тази възраст, за която говориш. Ако му се отрази негативно тази загуба и в Олимпиакос му тръгне... Ако му се отрази негативно и е резерва в Сакраменто, какво сега? Ако, ако... Боби, я кажи за ако, ако поговорката. Баба беше мъжка, нали знаем какво ще ще да се случи. Сега продължавам обаче към нашата... Любимата игра. Играта, в която към този момент той води нас. Истина заспах, докато да, говориш. Да, но този път ето... Сега още съм сънен. Сега се разсънеш. Знаеш колко бързо ще ти присветне. Така, давам ви, днес съм ви подготвил пак една изненадка, отбори плюс едно допълнение. Така, отборите са Арсенал, Милан, Реал Мадрид, Рома, Шалке и футболист с гола глава, който е играл в някои от тези отбори. Гола глава, господин, гола глав. Да не непрофесионално, кажа, защо на ръка? Защото, да ти кажа ли защо? Да. Защото принтера от тата го пробваха 7 пъти и нищо не стана. И аз викам, но пък виж как пък права линия. Начертал ли се права линия? Взех на колежката една тетрадка и с нея чертах. Прекрасно се получи страхотна мрежа. Така, този път... Избирам паричка. Ще... Чакай се, знаеш, пърлеш, за обаче няма да фърлям. Няма да фърлям, защо да не направя някой беля. Кой ще тегли? Където трябва паричката да избираш. Ето тук. Ех, значи. Ето. Еми ти си.
Виж, да не фърнам, защото знаеш какво се звучи. Гле, ти правиш така, аз избирам другата ръка. Но съм глупав, значи. Абе, да ти помогна. Тук, знаеш, не, аз, аз почвам да казвам и... Почваш това да казваш. С голата глава доста ми харесва. Може ли да направиш? Си, защото мислено е, да. Много благодаря ти. Направи следващия път още една графа. Водещ очила. Там имам вече една топ прогноза. Водещ очила. Знам кой да напиша. Сега ще инфоблист, който не знам дали си го спомняте. Гравесен. Гравесен го помним. Гравесен го взеха за заместник на Макелеле, само да ти беше кажа. И знаеш какво се случи? Ми да, ама повече като че ли се очакваш. Уникален дърводелец. Чак сега, Гравесен. Взеха го от Евертън. Добре, аз ще го стопирам там, Мартин. Давай. А всъщност не знам дали е добро решение. То, който почне първи на 10, пак ще спечели и ще вземе да ми е доста. Ще няма да му се тревожиш. Добре, япс там. Нерви да не си ги намерим на улицата. Япс там. Милан и гола глава. Милан гола глава. Добро ти е това. Става интересно, само да кажа. Господин Томанов, да видим какво ще направите. Е, те са в този момент. Чуя се какво да направя. Каквото решиш. Няма грешно решение. Така ми каза моята психоложка. Така ли ти каза? Каквото решиш, то е най-доброто за теб. Защо се гаврите в тази жена? Не знам, но е прекрасна. Аз съм съгласен да ми повтаря такива неща. Помагат ми понякога. Прибирам се вечер. Добре. Знаеш какво обаче искам да направим нещо за следващите издания на преданието? Стига с тази стотинка. Започнали сме вече. Ето сега да приемем, че Мартин този път е бил първи. Да. Следващото предаване съм аз и така ще, така ще се редуваме. Става ли? Е, съгласен съм. Съгласен ли си, господин водещ? Две. Чакай сега, че чакай той... Са. Чакай, че тук какво се случи? Къде попадна Милан? Чакай, че шалки, ти ме разбистият. А, нали? Е, е, да виж. Защото то не може само тук... Тъкърък. Обаче, помниш ли той веднъж как напираше? Дай му време, не мога да мисли толкова. Айде сега, искам да чуя. Да... Чакаме, аз засичам. Уважаеми зрители, минаха 10 минути вече. Става ли треньор? Не, не. Нали аз пробвах? Е, футболист, няма не, що. С Карл Анчелоти пробвах веднъж за Евертън и Реал Мадрид. Не може. Айде, като не може за единия, няма да може и за другия. Ако обичате. Глед, Коста. Тик, так, тик. А, въобще не ми тик так. Времето тече. Не му подсказвай. Как ще подсказвам? Така ще се надуе после, че просто... Добре, аз ще почна от вратарите, да видим дали някой. Ще почнеш. А, почни, ако искаш от публиката на Бернабел. Аз ти казах, цял ден ще седите тук. Еми, нещо блокира. Еми, добре, давай друго. Не, трябва да играта. Добре, аз съм блокирал и на Рома и Арсенал. Добре, давай тогава, давай друго. Дай ми един ход на мен и след това мисли пак. Да, обещавам, че няма да ти взема Рома и Реал Мадрид, а друго ще натисна. Айде, добре. Айде, ей, виж. Не, няма ти. Ема, не, ма как няма тогава добре? Тогава ще даваш си взема друг, някой друг. Ами, разбира се, Рома Арсенал. Кой? Добре. Добре. Кой? Айде, сега пак и там забия. А там пък колко съм много, братче. Аз съм от Лацио, какво Рома ми говориш? Би хубаво, кажи Арсенал Лацио. Айде да те видя кой Арсенал Лацио. Кой? Бебе от тук. Давай Арсенал Рома. Нещо? Честни? Може. Шалке Милан. Така. Хунтелар. Игра. Игра, да. Ми ти, ма ти си казал честни вече. Ма не съм казал. Е, как не си казал? Каза го. Айде, стига глупости. Ако не си го казал, тогава нямаш ход. И в момента Милен ти казва Милан Шалке. Нямам. Дай ми още 2 секунди. Виж колко интересно. Не, каза го. Стига глупости. Каза го. Престани добре, да се правиш. Добре, айде, окей. И аз казах след това Хунтелар на Шалке и на секунда Милан. Секунда сега обаче. Сега имаш отново ти на ход и ако не ме спреш на Рома Милан, си чао бал. Секунда, чао бал, мал. Така. Не уша рауи. Изпуснахме. Милан Шалки Хунтелар. Аз казвам на Рома Реал Мадрид Касано. Така, Касано. И сега какво остана? Сиви гол, Гавай, Арсенал, Люмберг. Шкодран Мустафи. Шкодран Мустафи. Арсенал, Шалки. Раул. Ключово, браво. Браво, браво. Е, да, браво. Е, това в морски шах. Той си ги смята за победа. Колко вече ме водиш в морския шах, я кажи. Не те водя в морския шах. Три на една са победите за мен. Не, чакай. Това така. Е две, едно. Това е равенство. Защо две? Три беше. Това е пето предаване, моето момче. Три и половина на едно и половина. Кога минаха? Летят, времето значи, лети като магнит. Така ли? Три, едно, едно. Добре, ще водим. Три и половина на едно и половина. Аз така ги водя. Хикс, така сме. Три, едно. Да, да. Затова казвам едно един хикс. Три и половина на едно и половина. Кое не разбрахте, не мога да разбера. Продължаваме към прогнозите, защото там предния път беше много на кантар. Аз си взех бележка, трябваше да учета кой какво е направил. Та, аз съм Вила Тотнам. Мартин позна точен резултат и си казваш, ето, тото тръгна му. След това обаче Евертън, Манчестър Сити, какво се случи?
Милен позна точен резултат. Вие тук не си играете на дребно. Точни резултати оцелвате. После дойде Хикса на ЦСКА 1948 и Левски, където там не познахте точен резултат, защото кой очакваше 2 на 2, никой от вас. Има и 2, така и после, да, но пък тук сте добри, пето познали сте равенството. И последния матч във Франция реши задачата. Аз ти казах, защото... той никога не е гледал френски футбол. Но пък какви други френски неща е гледал, това са други неща. Ще си проличи, ако сложиш френски отбори в... Тук отпред ли? Да. Аз ще сложиш френски отбори, френски отбори, да видим кой колко е гледал. Един път редих, но не стана. Така, този път, отново 4 мача, започваме с матчът, който може би... Само едно предложение, понеже са 4. Може да се редуваме? Аз той... предаваме... Чуй, може да се редуваме? На 4 мача ще има... Два от случаите единия ще е първи, защото много често единия се води от другия. Ами да, ама да. То така е. Два случая. ЦСКА 1948, Лудогорец, 8-5. Ще кажа също като на финала за купата, 1-3. Господин Томов. 0-2. Севиля, Реал Мадрид. Започвам от вас. 2-0. Ма, че сериозно. Севиля, Реал Мадрид. Севиля, Реал Мадрид. 1-2. Преминаваме малко към Италия. Интер, Аталанта. 1-1. Господин Томов. 1-2. И за финал, отборът, който остана без 10 точки, е домакин на Милан. Твой любим, демек? Да. Ювентус. Ювентус Милан, да. 0-0. Хубава работа. Как 0-0, бе? И сега гледаш па излиза. Нека си се изкушавам да дам победа за Ювентус, ама едва ли. Не дей. Айде и тук ще кажа 1-1. Един е мъж, един е един, различава се. Може да каже 3-3. А? А, представи си какво ще бъде тогава, ако този матч свърши 3-3. Ще си Милан поведе 3 пъти. Аз щях да остана без коса. Не, че сега имам много, но това е друг въпрос. Много ми беше приятно днес с вас. На монтажистите може би няма да е толкова приятно, защото трябва да режат много. Но може ли това е друг въпрос? Кое? Химикалката, моята спря. Ти си давай с спинал, пише Хикса. Колата да върви, химикалката да спира, в живота да ти върви, ти пожелавам. Давай си с спиналните. Аз подарявам това листче на Мартин Томаров, подай му го Касано. В първи момент мислиш, че за Каско ми говори. Касано, да си го вземе много пари, и да много си го пари. Запази. Той си го запази и си го за децата да го имат. Но толкова от нас за днес. Пожелаваме ви хубав ден.